приятели, аз съм Маки. Добре дошли в новия клип от поредицата Приключенията на Пращо и Феликс. Това е нашата нова рубрика, посветена на изцяло котешка тематика, която осъществяваме съвместно с Феликс. Заедно с Феликс организираме и игра за вас и вашето коте. Останете до края на клипа, за да разберете как да участвате, както и за да научите кой е победителят от играта от миналия месец. В днешния клип ще ви представя 10 интересни идеи за игра с вашето коте, обаче ще ги разделим на две части. 5 идеи ще са посветени на мързеливи игри, защото знаем, че всички ние стопаните имаме нужда вечер, като се върнем от работа, да си легнем на дивана и да не правим нищо, но точно в този момент нашето коте решава, че много ще му се играе. Започва да дере, да мялка, да квичи и така нататък. Добре, котките не квичат, това е друг въпрос. Така че първите 5 игри са подходящи именно за такива моменти от ежедневието ви, а вторите 5 игри ще бъдат за немързеливи стопани или за моментите, в които и вие сте игриви и искате целенасочено да си поиграете с вашето котенце. Преди да започнем, имаме сегмент за въпроси и отговори с Пращо. Пращо ще отговаря на един ваш въпрос, зададен в коментарите от предното видео, така че нека да видим кой въпрос подходящ. Праси, ти си наредила! Праси, въпросът, който избрахме за теб е: каква е твоята фамилия? Погледни в камерата, като отговаряш. Да, там има храна за теб. Праси получава награда. Праси, така си получаваш наградата, че ми пречиш на камерата. Ето, ето. Праси получава награда, за дето отговори на въпроса сравнително цивилизовано. Започваме с първите 5 предложения за котешка игри за мързеливи хора. Не знам вашето коте как се справя с котешките играчки като цяло, но нашето се впечатлява най-вече от самоделни играчки. Така, например, една от любимите играчки на Пращо е просто лист хартия. Може да бъде под формата на топка, а може да е просто смачкан лист хартия. Той започва да я къса и може да я къса в продължение на цял час. Естествено, става доста поклук наоколо, но въпреки това ние се смеем и се забавляваме много. Тада, ако просто не ни се занимава в момента с това да си играем с котето, му даваме лист хартия, то започва да си я къса, ние му викаме коте перфоратор. Втората любима играчка на Праси, която може да го занимава в продължение на поне половин час, е обелка от зеленчук. Може да е краставица, може да е тиквичка, може да е морков. Започва едно огромно размятане из цялата къща. Това, между другото, е прекрасна идея, когато решите да готвите, просто дадете една обелка от зеленчук на вашето котенце и така то спира да си вре носа в тенджерата и във всичко, което режете, а се занимава известно време с тази играчка. Следващата играчка вече е съвсем истинска играчка и тя е ето тази джаджа, която, между другото, може да спечелите в играта на края на това видео. Тя е част от голямата награда. Това е едно устройство, в което се слагат гранулки. Ето, демонстрирам. Наливате някакво гранулки. И идеята му е, че вашето коте трябва да бута това нещо. Ето така, да го бута с лапичка. И съответно от него да излизат гранулки. Видяхте, ето падна първата гранулка. Това е много готина играчка и за пухкави котенца, които имат нужда от повече движение и трябва да отслабнат. Параси обаче си играе с това нещо може би около 15 минути, след което много се изнервя, че не винаги от дупката излиза гранулка и започва да се сърди. А и щом съдържа ядене, играчката няма как да не е в топ 10. Следващата игра е, мисля, че най-мързеливата от списъка ни, е свързана с гонене на насекоми, но виртуални. Слушайте сега. В YouTube съществуват едни такива клипчета, които са специално посветени на това вашето коте да гони виртуални мухички. Има и апликейшени, които са достъпни за телефон или таблет, но на компютър мисля, че най-добре, защото са големи. Има и с мишчици, има и с мухички. Но да, Праси може да прекара най-спокойно 10, 15, 20, 30 минути пред компютъра и да удря мухички с лапа, а те постоянно да му се изплъзват. Абсолютно забавление, така че пробвайте го, може би ще работи и при вас. Последната мързелива играчка е лазерче. Лазерчето всъщност е нещо, за което всеки се сеща, когато си помисли за игра с коте. Достатъчно е да имате хубаво лазерче, което свети надалече и подобно на мухите, котото ви ще се опита да го хване. Праси не обича лазерче. Открихме му лазерче с мишчица. Въобще никакъв ефект нямаше, но изглежда по този начин. И кажи речи, се продава във всеки зоомагазин. Но да, не мисля, че нашото коте може да се заблуди лесно от лазерче. Летвата му е по-висока. Включва истински мухи. И виртуални. От предишната игра. А сега минаваме към следващите 5 игри за немързеливи стопани. Основно става въпрос за неща за мятане, които котето ви гони. Но да, започваме списъка с любимите топчета на Пращо.
Пращо, както знаете, много обича жълтия цвят и любимата му играчка с жълтите топчета. Праси също така може да ги носи обратно, но не винаги го прави. Когато го направи, се сигуваме, че е като куче. Работят също така и топчета от фолио. Най-обикновено фолио готварско, но пада голяма игра наляво, надясно се мятат тези топчета, но от вас се изисква постоянно да ходите и да събирате топчетата изпод разни мебели, защото те вечно се завират там. Следващата играчка също е за мятане и също прилича на играчка за куче. Оказва се, че нашето коте обича да носи пръчка. Звучи супер смешно, това го разбрах веднъж, когато правих шишчета и Праси прояви интерес към пръчката, на която нижих шишчетата. Та съответно тогава аз му чупих част от тази пръчка и му я метнаха, той ми я донесе обратно и стана една много дълга игра, в която аз много се забавлявах, защото все пак това игра присъща на куче, но явно и котките ни или котото ми има афинитет към носене на предмети обратно към мен. И така ние до момента само с пръчки за шишчета сме го правили, може би трябва да пробваме с някоя по-голяма пръчка от гората, не знам. Ще пробваме и ще ви кажа дали работи. Следващата играчка също е класическа, именно перце, завързана на някаква пръчка или някакъв пластик. Ние имаме такава закупена играчка от магазина. Предполагам, че Праси решава, че това е нещо живо, наподобяващо пиленце или нещо пухкаво въобще, но от вас се изисква да го размятате във всички посоки и съответно постоянно да внимавате да му се изплъзва въпросното перо, защото Праси веднъж успя да изяде едно перо. Повярвайте ми, не е добра идея. Просто внимавайте да не изяде перото, защото има такъв шанс. Следващата котешка играчка отново е класика, защото е топка прежда. Виждали сме по филми, къде ли не. Истината обаче е, че тази топка с прежда трябва постоянно пак и пак да я намотвате, защото тя се размотава и котето губи интерес в момента, в който топката се размотае. Пробайте преждата, дайте и шанс, но очаквайте лек хаос и конци навсякъде. Последната играчка е нещо напълно експериментално, което решихме да пробваме. Това е количка с дистанционно управление, но мъничка, като идеята всъщност беше Праси да я гони. Ето какво се случи! Приятели, днес бях в няколко магазина да търся малка играчка, количка с дистанционно и не можах да намеря, затова взех ето една такава малка количка, но моят прекрасен братовчет ми донесе едно друго устройство. Това е хеликоптер с дистанционно управление. Моят братовчет го управлява зад кадър, а това е Праси. Мисля, че малко ще го е страх. Естествено, разбираме, че не трябва да летим хеликоптер вътре в къщи, но искаме да видим реакцията на Праси на летящо нещо с дистанционно управление. Праси, кото и! Различно е, обаче ако беше количка, може би ефектът ще е различен, защото се движи по земята. И аз да бях на негово място и аз ще ях да ме е страх сигурно. Да изпробваме и това, което аз взех. Бутни количката с ръчичка, с кърченце. Това бяха моите 10 предложения за игри, които да изпробвате с вашето котенце. Ако имате готини игри, които смятате, че аз трябва да изпробвам с Праси, просто напишете в коментарите какво правите вие с вашето коте и ще ги тестваме заедно с Праси и ще ви кажем дали работят при нас. Ето, че дойде време да обявим и първия победител в играта ни Феликс и Пращо, която се състоява в Инстаграм. Играта продължава, така че не се преценявайте, а можете да спечелите, ако не спечелите сега. Победителят е избран на случайен принцип и това е Георги Лазин. Това е сладкото котенце на Георги, предполагам. Честито! Сега ще покажа наградите, които печели Георги, а същия комплект може да спечелите и вие, като участвате отново в играта. След малко ще кажа отново правилата. Комплектът е пълен с подаръци от Феликс. Включва чиника, два пауча на Феликс, както и един пакет Party Mix, както и играчката, която вече ви показах, която е специална за това вашето коте да си яде Party Mix-а по по-забавен начин. Ако искате да участвате в играта, не забравяйте, че тя се стои само в Instagram. Може да прочетете подробно описанията под последния пост на Пращо.
Той също има Инстаграм, може да го последвате и него, за да видите подробно условията още веднъж. Но идеята е, че трябва единствено и само да снимате вашето котенце и да го публикувате във вашия личен Инстаграм профил, като сложите хаштаг Феликс енд Пращо. Трябва да внимавате профил ви да е публичен, за да можем да го видим, тъй като теглим победителя с софтуер. Тъй че ще очаквам вашите снимки отново. Първия път имахме над 700 участници. Ще се радвам отново да виждам вашите котенца. И така, ще се видим отново следващата седмица с нов клип. Чао и до скоро!